Здравейте! Днес ще си направим едно много лесно суши с краставица, топено сирене и пушена сьомга. Идеално е за летния сезон. Започваме, като си обелваме краставичката на много тънки лентички. Ето по този начин. Сега започваме да си подреждаме краставичката. Върху фолио застъпваме леко самите резеничета. Ето по този начин. Така. И сега намазваме 100 грама крема сирене. И сега си нареждаме около 100 грама пушена сьомга. И започваме да навиваме. Ето го нашето навито руло. Сега ще си го сложим на една дъска и ще го нарежем. Нарязваме нашето суши с остър нож, който предварително сме намокрили с малко вода. Ъгълчетата може да ги махнете, защото не стават много кръгли. Ето как изглежда отвътре нашето готово суши. Да ви е сладко! Ако моите рецепти ви харесват, моля абонирайте се за канала. Благодаря! Сервираме нашето суши с малко васаби отгоре, с малко майонеза, която е смесена с чили сос, който обича Люто, и малко соев сос.